е последният ден от регатата Толшип с исторически морета във Варна. Тази сутрин семействата на екипажа на Калиакра бяха дошли на пристанището да изпратят своите близки. Малко преди обед корабите започнаха бавно да напускат пристанището. Първа тръгна Калиакра. След нея морска гара напусна и немския кораб Александър фон Хумболдт. Руската яхта Акила особено емоционално благодари на Варна за посрещането. Пристанището ветроходите влязоха и излязоха на двигател и с помощта на влекачи. Пристанище Варна осигури услугата безплатно за участниците в регатата, както и снабдяването с вода, ток, достъпа до душовете и възможностите да се отдадат отпадъците на брега. Перфектна организация, без никакви допълнителни разходи за яхтите и корабите от флотилията на Толшип с исторически морета. Това е изискване към пристанищата домакини, но и възможност, която българското пристанище успя да осигури, въпреки трудностите за страната в момента. Целият район на пристанище Варна-Исток бе освободен и почистен за паркиране. По данни на полицията във Варна, само за първия почивен ден, събота, в района са влезли над 3000 коли. Близо 100 000 посетители са минали през пристанище Варна, за да видят ветроходите от регатата Толшипс и исторически морета. Един от първите, които излязоха в залива след Калиакра, бе пълският Дар Младежи. Кораб-близнак на руския мир, той е излязъл от корабостроителницата в Гдиня, където е построена и българската баркентина Калиакра. Дар Младежи обаче е два пъти по-голям от нея. Тримачтовия кораб е дълъг 109 метра и е пуснат на вода през 1981. От тогава до сега плава под знамето на Полша. Собственик на кораба е търговският флот на страната. The owner of the ship is Marine Academy in Gdynia. Собственик на кораба е морската академия в Гдиня и това е учебен кораб. Неговата цел е да дава практика основни познания по мореплаване и навигация на студентите от академията. Затова имаме около 120 кадети на борда и ние им помагаме да се подготвят. Името на полския ветроход означава дар от младеща, защото по-голямата част от работата по неговото строителство е доброволен труд на младите хора от Полша. През 1981 обаче това беше практика в Източна Европа. It's the matter of experience and the matter of good winds. Of course, there are some difficulties. Трудностите за управление на кораба зависят от опита на хората и от вятъра. Разбира се, има някои особености. Ако няма вятър или ако духа в погрешната посока. Но все пак това е главно въпрос на опит на хората, които го управляват. Имаме 32 души екипаж плюс 120 кадети, общо 144. Ние идваме тук от Анверс, това беше през април. След това бяхме в Пирей и Волз в Гърция и сега сме във Варна. Има ли ограничения за ветроходите да плават по света? Да, първото е нашата височина. В пристанищата трябва да можем да минаваме под мостовете, а височината на мачтите е 50 метра. Освен това сме ограничени от газенето, затова не можем да влизаме в малки пристанища, защото газим 6 метра и половина. Of course also there's the limit of the draft below the water. If we enter small ports, we have 6.5 meter draft, so there are some. Така че има трудности. Правили ли сте около светско пътешествие? Suddenly. Да, през 1988-89, но това бе един единствен път. But it was only the one time in the history. Последната вечер във Варна екипажите се забавляваха. Индонезийският кораб покани свои сънародници от България, начало с посланика на страната.
както и високопоставени офицери от военноморския флот на България на прощално парти. Деберуци стана хит сред публиката. От цялото пристанище ветроходът събираше най-много посетители през всичките 5 дни, през които остана във Варна. Интересно съвпадение бе изпълнението на Боряна и нейната група. Дъщерята на капитан Георги Георгиев, самотният мореплавател, обиколил света със своята яхта Кор Кароли. Един от хората прославили името на България по света. Благодарение на своите моряци, Варна получи честта да стане домакин на престижната регата Толшип с исторически морета. Международната регата Толшип с исторически морета спрява Варна. Историческото събитие бе чест за града домакин и се дължеше на участието на Баркентината Калиакра в състезанията на най-големите ветроходи. От 25 години българският кораб с ветрила участва в парадите по света. Тримачтовата Баркентина Калиакра е два пъти по-малка от Мир и Дар Младежи, но е един от най-бързите ветроходи в своя клас, класа на големите кораби с платна. Нейният капитан Станислав Калудов е на 32 години. През март той започна първото си плаване като командир на борда. Готови ли сте за предстоящия следващ етап от регатата Толшип с исторически морет? Ами готови сме, разбира се. Ние се готвим от доста време за този момент. Вече един етап от регатата мина, така че с готовност ще участваме и в следващия етап. По отношение на ремонтите се поддържа като всеки един кораб. На 5 години се извършва класов ремонт. По междинен ремонт се прави между втората и третата година. Иначе поддръжката на кораба си върви през цялото време. Екипажа, когато имаме и практиканти, също ни помагат за ежедневната поддръжка на кораба, така да се каже. Българският ветроход Калиакра поведе парада на ветрилата. В колона след нея в залива излязоха руската Акела, испанската Ханза, холандският Текла, гръцкият Мифус, германският Александър фон Хумболт, мати от Хърватия, водена от единствената жена капитан в флотилията Магда Маковска. Парада завърши руския Мир. Калиакра замина за участие в Толшип с исторически морета на 6 май. Ветрохода отплава от Варна за гръцкия град Волос, откъдето на 9 май стартира атрактивната надпревара през Егейско и Черно море. Имаме нови хора. Екипажа в момента е 47 човека. С 47 човека да тръгваме от тук. Имаме нови попълнения от Турция. 7 човека от Турция се включиха за етапа от Варна до Истанбул. Като пак 7 човека от Гърция, пък които бяха с нас от Волос до Варна, слязаха. Най-трудно е, може би, да преодолеят неувереността си и притеснението, което имат в началото, но много бързо се справят с това нещо. Още при първия път, когато се качат на мачтата или още за първи път, когато се наложи да се справят с някаква ситуация, виждат, че нещата не са чак толкова страшни и бързо придобиват самочувствие. Вече момчетата, които са с нас, са доста, натрупаха доста опит и са доста сработени помежду си. Вече са преодоляли своите страхове и притеснения и работят много добре. Участието на Калиакра тази година, в която Варна посрещна флотилията, стана възможно благодарение на прахоство в БМФ в последния момент. А как върви целогодишната програма за обучение на курсанти от морско училище? Нали имате такива? Ами всъщност няма някаква програма за обучение на курсанти от морско училище. Сега с нас има група от 26 човека от морско училище, които са спонсорирани от параходство Български морски флот само за тази регата. Те работят по кадетска програма, но за следващите ни участия през годината няма да имаме курсанти от морско училище. А какви са следващите участия през годината? Следващото ни участие, след като завърших историкъл СИС,
През август имаме участие в регатата North Sea Towships. За там ще работим с студенти от чужди държави. Калиакра е собственост на Българския морски квалификационен център, който поддържа кораба. Тримачтовата банкетина е построена през 1984 в Гдиня и има водоизместимост 392 тона. Ранния следобед на 24 май корабите направиха почетна обиколка на Варненския залив. Градът се представи на ниво. По признанието на организаторите на регатата, Международната асоциация за учебно ветроходство. Публиката прие с радост възможностите за снимки с чуждите екипажи. Големи и малки се радваха като деца на големите ветроходи на пристанището във Варна. Уникалното състезание за пръв път дойде в Черно море. Това стана благодарение на усилията на три страни от региона – България, Гърция и Турция. Те обединиха усилия и се съсредоточиха върху вътрешната си координация на местно и национално ниво, за да доведат флотилията отвъд проливите. Сред корабите от флотилията звездата безспорно бе руския мир – най-големия ветроход на света. Редовен участник в парадите и регатите и също любимец на публиката, индонезийския деваруци, който вози цял оркестър на борда, готов да засвири във всеки удобен момент. За внимание и аплодисменти заедно с индонезийския екипаж се състезават и моряците от Шебап Оман, един военен ветроход, който е много популярно допълнение на Толшипс и е лауреат на наградата за приятелство на Международната организация на учебните ветроходи. Флотилията се сбогува с Варна. Екипажите заминават за Истанбул, откъдето стартира заключителния етап на Толшипс исторически морета. Турския мегаполис ги чака. Истанбул е събрал туристи от цял свят, защото е тази годишната европейска столица на културата. От Варна до Истанбул корабите ще плават само на ветрила. Това е идеята на състезанието. Всички кораби се състезават, като използват единствено естествената сила на вятъра за придвижване на корабите си. Флотилията излезе от пристанището, поздрави града домакин на регатата и се отправи на Североизток, на 3,5 мили до Евсиноград. След парада на ветрилата всички се насочиха към стартовата линия, която бе на около 8 мили южно от финала на парада, след Пашадере. Корабите от флотилията, която плени варненци, след това се разпилява по света. Всеки има предварително планиран маршрут. Някои кораби заминават за Анверс, където на 10 юли започва следващата регата. Дания ги чака на 21 юли, преди норвежките архипелази в края на лятото. За хората на борда на тези прекрасни кораби, половината от които като правило са на възраст до 25 години,
Не бива да се съмняваме, че ще се забавляват чудесно където и да са, а техните командири ще ги научат да боравят с платната, въжетата и всичко на борда до края на обикновено 3-месечните практики. Екипажи и кораби, като тези, към които се числи и баркентината Калиакра, имат една мисия – да са посланици на своите страни по света.